Доктор Кленк обяснява. Причините за наследствения косопат са. Наследственият косопат се проявява при тези мъже, които имат твърде чувствителни корени на косата спрямо мъжкия хормон тестостерон. След пубертета, мъжкото тяло произвежда огромни количества тестостерон. Тестостеронът блокира снабдяването с енергия на корените на косата при тези мъже, които са предразположени. Резултатът е засилен ранен косопат или дори оплешивяване. Доктор Кленк, какво може да помогне? Кофеинът. Кофеинът снабдява корените на косата с енергия. Недостигът на енергия, причинен от тестостерона, се компенсира от кофеина. Помага ли пиенето на кафе? Не, това не помага. Кофеинът трябва да се приложи директно в корените на косата, например под формата на шампуан. Най-добре би било кофеиновият продукт да се използва ежедневно след пубертета, за да се осигури гъста и здрава коса дори в напреднала възраст. В заключение, използвайте кофеинов шампуан всеки ден, за да се предпазите от наследствен косопат.